Здравейте хора, аз съм Магаро, здравейте и добре дошли в InfraSpeed Heat. Продължаваме нашата толкова дълга поредица в InfraSpeed Heat, където ви казах, че ще тестваме всяка една кола, само че имам доста готина информация за вас и тя е, че днес си взех InfraSpeed Payback и днес ще запиша клипче на Payback и може би утре ще бъде качено, така че ако искате InfraSpeed Payback, може да ударите един палец нагоре и много се надявам отдавна да сте чакали тази поредица, тъй като аз съм много ексайтен и нямам търпение просто да пробвам Payback. Не съм и разцъкал, не съм разцъкал сторията и просто нямам търпение. А сега хора, ще пробваме тази кола, тъй като искам от много дълго време да я пробвам. И това е Honda NSX Type R от 92 година. Просто гледаше толкова добре в дилършипа и просто нямаше как да не си кажа. От много време искам да пробвам тази кола. И виждате ли нещо по-различно в тази кола? Когато завъртя камерата, би трябвало да виждате нещо малко по-различно в тази кола. В смисъл, не го ли виждате? Може би когато тръгне така напред, когато дам напред и назад. Вижте, тя буквално е толкова много надигната. Тази кола по принцип е ниска кола. Аз ми направил супер висока, сложих рали диференциал, сложих рали окачване, също така сложих офроуд гуми и в момента тази кола стана за офроуд, но това Лагаров не е кола за офроуд. Тя не изглежда като кола за офроуд, само че това е Need for Speed и тук можем да направим каквото си поискаме. Затова направих тази Honda да е за офроуд. Нека да я пробваме. Имаме една бутилка нитро и просто искаме така да ви покажа как върви от всякъде. Тя буквално, вижте колко е висока като скочим. Тази кола в момента е така. О, не трябваше да пускам тази бутилка тук. В момента тази кола върви по-добре, тук, по кълта, отколкото върви по асфалта. И реших да направя тази кола така толкова аркадна, защото просто ще играем Payback. Разбрах, че InfraSpeed Payback е доста аркадна игра и ще се пръснем от кеф там, но сега ще се пръснем от кеф тук с тази кола. Така че нека да отиваме на някое офроуд състезание. Аз в момента съм е тунингол съвсем леко, сложил съм нови ауспуси, съвсем леко по-широка броня и нов капак. Всичко друго е нормално стоково и цвета е стоков, само че го направих да е матов. Сега ще минем на офроуд състезание и след това ще отидем да я тунинголаме и да я направим за път. Нека да отидем към това офроуд състезание по офроуд пъти, за да загреем. И управлението ми се струва доста странно сега, след като играя Need for Speed. Мога останете на стримовете, а ако не сте последвали в Twitch хора, моля ви последвайте ме в Twitch, за да не си пускате готвените стримове, които правя. Ще се видим и на живо и тук на видеа. Както ви казах, няма да спирам с видеата. Искам да има стримове, искам да видя и видеа, защото усещането е по-различно. Аз честно казвам, много обичам да правя видеа, никога няма да спра с видеата. Но стримовете, това е съвсем нещо ново за мене и също много ми харесва. Така че да, вече стримам редовно и може да дойдете да се видим в Twitch. Нека да видим как ще се представим с тази офроуд, не офроуд кола. Изглежда просто уникално. И доколкото разбрах, в Payback има супер много офроуд евенти. Там офроуд е бил доста по-различен от тук, по-голям, повече неща имало. Но да, ще го видя малко по-късно, когато запиша клипче на Need for Speed Payback. А вие ще го видите най-вероятно утре. О, леле, върви много добре. Вижте колко е висока е така. Леле, майко, много е готина. Така. Леле, как ги взима тия завой тук по кълта, перфектна е просто. Не ми трябва Subaru, не ми трябва абсолютно нищо, не ми трябва тоя Форда F50 джипката, трябва ми е това нещо. Все пак сме, леле майко, все пак сме в Need for Speed. Може да направим каквото си поискаме. Коя кола искате да направя за офроуд? Има ли пичове, които се кефат на офроуда между другото? Ей така, понеже вече има толкова много епизоди на тази игра, забелязах, че няма много офроуд епизоди и си казах така, може би някой път ще направя само отделен офроуд епизод с някакви мои любими коли, ще ги правим за офроуд. Леле майко, как подскочи тази кола? Така подскочи, защото е такава широка и ниска, макар и да е по-висока, леко нисичка. Тук ще мина между другото да я оправя така набързо, мога да си го позволя. И сега ще натисна тази бутилка нитро. Защото този си е помислил със Subaru-то, че може да ме изпревари, обаче няма да стане. И тук направо минаваме така напряко, а не то не е напряко. Всъщност, о, какъв рязък завой имаме тук. Така, този има доста готино Subaru. Леле, много е готино офроуд управлението между. Трябваше да добавят повече офроуд евенти отколкото има. Тъй като има, но не са толкова трудни. И някой ми написа коментар, Лагаро, внимавай. Защото в Need for Speed Payback офроуд е много по-труден. Нямам търпение да видя да разбера колко е труд. Леле! Как се раздруса просто по едно време. Искам тук да цъкна нитрото, ехто пък нямам нитро. Преди финиша е така, дай, излитаме буквално. Уху! Най-готината хондичка. Тази бутилка нитро много ме кефи. О, да, леле майко, леле. Тук има някакъв гараж. Ако искате още офроуд състезания и офроуд коли, ако искате, можете да напишете хаштаг офроуд. Тъй че
Let's go! Flat 6, 4 литров, 1000 коня стейшена. Ето както виждате частите, които съм сложил са. Сложил съм това, Advance, ето го нормалното. Няма почти никаква разлика, но искам да видите Rocket Bunny-то какво е. Rocket Bunny-то просто е нещо съвсем различно, което не знам дали е готино, но просто е така ще го сложа, тъй като ще се връзва с другите Rocket Bunny неща. Защо не мога да нацеля фаровете? Е така нацели фаровете! Окей, след малко ще ги... То с този кит отпред не можем да слагаме друг капак. Окей, отпред не е чак толкова интерес. Можем да сменим самия капак. Можем да го направим ей така. И си мислих просто да пробваме и този билд, защото е много странен. Не знам дали... О, тя сега стана още по-висока между. Дарим, дали има някой по-ненормален спойлер от този. Уоу, има някакви още по-грамадни, но вижте просто разликата е така. Дарим отдолу. Ще сложа е този дифузер, тъй като много рядко ги слагам тези. И предполагам някакви ненормални ауспъси просто бихи отивали. Някакви... Вау, нещо е такова. Просто има някакви допълнителни тръби е така и си отива с ненормалния тунинг. До сега джанците бяха стоковите джанти на колата, сайд скъртовете на Rocket Bunny, разбира се, слагаме. Е, тези отиват между другото. Няма да скровам кой знае колко. Ей, тези само, че ще ги направим по-големи. О, да. Гумите искам да са по-издадени. И мислих да я правя за писта, само че колата в момента още повече си отива. Сякаш е кола за офроуд и просто мисля да остана с рали качването. И, знаете ли какво? Понеже доста бях на полицаите в Most Wanted, да направим една голяма гонка. Отдавна не съм правил хит левел 5 гонка. Аре да направим една голяма гонка с тази кола. Не, е тия за офроуд просто. Защото се виждат в момента. Особено тук отзад. Леле. Ще сложа тези огледала просто е така отпред. Искам нещо ненормално, хора. Отдавна не съм правил нещо такова. Искам тази кола отдавна, така че просто ще направя някакъв футунинг. Телехе има само едни и те са малко подпритворени, но честно казано не ми харесват и няма да ги взимам. Когато си купих Need for Speed Payback, вече имам и табелка на Payback между другото. Ето вижте ги на Need for Speed 2015 и на Payback. Това е много готин детайл между другото. Поне ще... Ето ако го направим е тук. Ей така. Все пак отиваме вечерта, трябва да изглежда по-добре. Аз съм без думи. Оставям ви на вас да кажете просто мнението ви за това нещо тук. Наистина мисля, че е доста готина. И нека да видим това състезание. Аз ще подвдигна малко хит левел и направо тогава ще се видим с вас, за да бъде по-интересно. Това състезание съм го минал вече доста пъти. Няма да бъде изобщо никаква трудност. Леле. Тя прилича направо на джип отзад, е така. Толкова е грамадна и висока. Не прилича на кола буквално. Искам само в този тунел да пусна нитрото, тъй като тази една бутилка просто е наистина доста готина. Ей така, 3, 2, 1 и просто си стрелваме. Като е в портал. Това рязко завива. Не! Леле, майко. Уху! Уоу! Тук всъщност не знам колко е добра идея да я пуснем тук, тази кола просто изхвърча ей така в космоса и ние дори просто не помръднахме. Следващото излитане след 3, 2, 1, накосам от колата и пускаме нитрото. Леле, направя от тук през тревата. Така, уоу, сори! Ето тук напряко. Много обичам това състезание и полицията още от сега дойде. Айде направо на хит левел 3. Да ни стреля на хит левел 3 направо да минем едно хай хит състезание. Тройката и след това на петичката направо. Ей, на 2 сме. Уху! Дали сте скочите? И полицаите скочиха, вижте как се размятат. Малко трудно ще ме хванат тук по полята между другото с тази кола. Минаваме просто от всякъде. Yeah. Уоу. Сори, дръвче. Не. Поне падна и той. Искам само да изгася двигателя и да видя просто колко ниска става колата, тъй като сложих въздушен suspension. И просто вижте как сляга, когато е изключена. И когато я запалим.
Найс. Много обичам тази карта с тези завои тук надолу, просто е така. Само ми трябва някаква дрифт кола и ги взимате като пич. Ама и с тази също става. Ето ги полицаите. You got nowhere to run. Ей, сега ще видим тази работа. Така, искам да го изпреваря този първия. Последните няколко пъти, когато играх това състезание, винаги е така съм втори или трети. Той път искам да съм първи. След този завой. Не, след тия тук някаква завоя, просто пускам бутилката и... Ей, тук ще се намери. Е, тук пускам бутилката направо. Е, от тук е така. Дай, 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 дай. Айде, чао. Ей. Че ние на полицаите поизбягахме така лека-лека. Опа. Е. Така. Готиното с тази кола, че дори е така да минавам напряко, буквално не се забавям изобщо. Сякаш си карам по пътя. Много е яко. Офроуд колите ще започва да ми харесват много в тази игра. Ще започна да правя всяка една кола офроуд просто. Не, няма. Но е доста забавно с тях. Уху! Не се пусна някъде. Окей. Супер, супер. Ето го и другото хай хит състезание. Ето тук, само че ни трябва хит левел 5. А ние сега сме нагоре до 4. Почти на хит левел 4. Ами в момента трябва да я досам полицаите. Завой, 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 завой. Унеже не влязох точно в чекпоинта и той ме спря и това ме спря и ми помогна. Малко хакче. Направо от тука. Йос! И... Финиш! Това беше не много хубаво. Не трябва да се чепа колата. О, тази писта е яха. Вижте какво скокче има. И наобратно също има скокче между друг. Само че там е optional. Леле майко, тия половината май няма да мога да го скоча това. Ще е готино, ако ни подгони полиция, докато се състезаваме тук, тъй като просто полицаите ще изпадат там в водата. Ще бъде забавно. Ще ако дойда ето тук просто. Това е скокче, нали? Това е скокче. Кажи ми, че... Понеже не влязох в чекпоинта и... Ме спря и ще мога ли да скоча този скок без нитро? Просто е така. 270 кил. Без проблем. Нека да го направим. От много време не съм играл такива състезания с толкова много полиция. Напоследък играя Most Wanted, както знаете. И тази полиция тук изобщо не може да се сравнява с полицията там. На високи левели поне. Но нека да видим. Какво ще стане? 3, 2, 1, хайде, идват повече полицаи. Нямам търпение. Искам да съм първи тук. Ще се фокусирам върху това да съм първи, тъй като просто не искам да губя. Нека да пуснем тази бутилка и просто да изхвърчим пред тях. Не настрани, не в космоса, просто да изхвърча пред тях. Е така, ако мога да ги прескоча по някакъв начин. Добре, не е толкова лесно, колкото изглежда. Супер. Оу, тук на тия завои направо е така пряк път, бейби. Ей така правим ние, с нашата кола. Ха-ха! Опа! Ето ги полицията, ето го хеликоптера. Съвсем бях забравил за хеликоптера тук. Ей сега ще се видя в някакво чуро. Една бутилка нитро. Много ми се иска някой път така да скоча на някаква скокче и просто да се забия в хеликоптера и да го сваля. Представете се, някой го е правил в тази игра. Е така някаква скокче, бам, и просто сваляте хеликоптера долу и го помитате, правите му тейкдаун. Абе аз съм втори, къде е първият по дяволите? Абе то, това да не биде хеликоптера. Кога спира да стигне толкова напред? Тук са много добри. 37%, това е дълго състезание също така. Колко пък да са добри? Ето го и него. Сега ще го хванем. Какво? Бягам им? Сериозно ли? Толкова лесно? А, не, не, хеликоптер е зад мен. Не бягам, ето го и него. Тук правим и така. И направо го взимаме. Пускаме бутилката. Не! Уоу, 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 уоу. Не, не, не. Добре, че не се чупи тази мантинела. Най-сетне го изпреварихме! Не, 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 не,
А този майче кара кони сега. Този кара кони сега регерата. Отдавна не съм я карал. Хора, знаете ли какво? Понеже съм карал играта, карал съм кони сега регерата и съм го тунинговал. Може би е време да го изкарам отново от гаража и да го направя за реле, така да го направя за офроуд. Дали ще бъде забавно или не? Вие кажете. Не, колата е много счупена. Ако я блъсна с тази скорост в момента, мисля, че ще бъда аут от играта. Трябва да го изпреваря този, да финиширам и да избягам от полицията. Мале, дръвчетата заминаха. Бам. О, не. Вижте го как ме изпреварва! Не, няма да го пусна! Нитро! Нямам нитро! Презареждане на нитрото! Нитро! Давай! Уоу! Много ме страх да не скочи някой пред мене! Let's go again! 92%! Това е много дълго спринт състезание! Не, къд видя... Не, какво? Не, какво се случи? Не, моля те, изпревари ме! Аз в момента трябва да съм благодарен, че не умрях, ей така. В момента трябва да намерим бензиностанция, иначе съм мъртъв. Просто един удар трябва. Аре, бе, къде е мапа? Не искам да губя, хора, не искам да губя. Ей така, знаете ли какво трябваше да си сложи на колата? Ето бензиностанция, преди да започна. Репер на колите. Вместо презареждане, нито трябваше да си сложа репер. Това беше най-големия късмет, който съм варил в тази игра. Буквално райното е така се стъби в мене в момента в една секунда, една милисекунда, след като аз си оправих колата. Щях да съм мъртъв е така, ако бях една секунда по-бавен. Как ме изстреля! Добре, че ми е офроуд колата, хора. Той даже ми помогна. Окей, избягах на патрулките. Не съм. Не знам как ще се... Как... Вижте го как натяга! Добре, как така той е по-бърз от мене? Защо не се минава през това нещо? Абе хора, окей, играта не е, подцених преди малко играта, когато казах, че в Most Wanted са по-трудни, не знам къде са по-трудни, само знам, че и на двете игри са супер трудни, е така, хипер трудни са. Кажи ми, че мога да мина през това блато, мога, take him, oh shit, хора, аз съм dead. Не го казвай. Вижте ми колата колко е разджантена. Трябва да им избягам, хеликоптера го няма сега, е момента буквално. Може би ако караме от тук от офроуда, през блатото, само да не се забия в някое дърво, надявам се те да се забият в него. Майче им бягам, бързо хеликоптера идва. Давай направо. Избягах им! Сега обаче трябва да се добера. Как не счупих колата, не... Не знам как минах през това дърво. Ау. Трябва да намеря сейф къща. Бърза навигация, сейф къща. Сейф хаус, окей. Полиция патрулка от там. Не, крий се под моста. Гаси колата. Ако ме видят край, няма как да им избягам, ако ме видят. Някой ме кани на състезание, ти луд ли си ме, пич? Ето е патрулката там, нека да запалим колата и много бавно да тирам към сейф къщата. Деклайн, бейби, съжалявам, но няма да мога да дойда в момента. Ето е и сейф къщата. Не мога да повярвам как това райно не ми щупи колата. Този носорог. Мога ли да мина през тази мантинелка? Ай, не мога да мина, добре, че не я щупих. 800 хиляди ръ... Точно идваше патрулка. Това беше мега. Окей, хора, ще приключим това видео тук. Ако искате още Need for Speed Heat, разбийте лайк бутона и утре ще има Need for Speed Payback. Започваме една нова поредица, едно ново приключение и просто нямам търпение за Payback, но... От време на време ще поразцеквам тази игра, имаме доста коли за пробване и също така имаме още доста такива големи гонки, които ни държат под напрежение. Ще бъде много яко. Peace out, хора. Чао.